Бабо Райне, здравей! Ай, майко! Адама! Чакай сега, че с камерата не може да... Кажеш сега, идваш да гласуваш ли? Кажи ми го. Майко, да не чуват. Седе мама, ще кажем да се мака Тополов, Николай Василев. Няма да изброяваш имена, че сме в предизборна агитация. Кажи ми за какво гласуваш днес, какво искаш да се промени? Много добре знаете. Няма да... Кажи, не. искам чисти улици, искам... Ама, кога ти кажем, не съм забутана, Сокол 31 живее. Таш царете, краката ми виж ко става, защото лавката ми, гараша ми, заведения пана, от собственик писто всички знаят. И имаше крави продаде, Кажи ми за каква промяна искаш да се гласува? 7. Бе, не 7, това е предизборна агитация. Спри се и ми кажи, бе, чужна. И искам да се гласувам за чисти улици. Чисто лице, Фикрет се пече за избрая за номер. Чакайте, 12 милиард пари яла виж нашата Сокола. А дозад боклък хвърлят. А пред Генеко става, копай нега, взима първи проститутката, апартамент това на никой не гледа. Човек ето Козмов, Мехмет Асан, Октай, дори ги те всички боклук. И що измене? Яшар Исмаил Ахмедов трябва. Не е да бъде Асанов, Асана жената моя Леле.